Здравейте хора, клипа се спря. Препълнено ми. Както ви казах във втория ли, ама в оная къща моята. Тъс не е твоята, бе! Абе не в тази, в оная, дето преди малко бяхме. Дето ви казах, че батерията ми падна. Те пък откъде ще знаят, бе? Да не клипа не се качил. Ама, да, аз не го качих. Ама все още го има. Няма го. Има го. Има го. Кола маска. Кой иска кола маска и голяма пряска? Go, baby. Go, baby. Go, go, baby, baby. Go, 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 go. Яко си го направила. Не е гръмно, ще го направя. Ела тук до мене, Миме. Ела да свърши клипа вече. Какъв клип е? Ела до мене сега. Чай, стой така. Стой така. За малко. Ще видиш какво ще стане сега. Стой. Ела до мене сега. Аз съм от тебе. Чакай. Ела тук сега, до мен. Ама не горе, долу. Ела. Ама си махни буронята да те видят. Нали искаш да се видят? О, да, бе, аз съм мая. И аз съм много яки, ами виж ти очи. Ама ръката ти да е празна, ела тук до мен. Зато? Ама не да ти виждат и лицето. Какво ти е? Лицето ти не го виждат. Ела малко назад.